Загора с 18-годишната Дебора. Вчера позиция на съдийската колегия на ВСС беше разпратена до медиите. Съдийската колегия на ВСС в своя позиция изрази пълна съпричастност към пострадалото от брутално насилие 18-годишно момиче. От колегията подкрепиха и протестите срещу насилието, като отбелязват обаче, че нямат правомощия да контролират правилността на съдебните решения и добавят, че обществените емоции на гняв и възмущение не следва да ескалират, цитирам, в призиви за саморазправа, застрашаваща както личната неприкосновеност на съдиите, така и справедливостта на образувания наказателен процес. За всичко това ще си говорим заедно с Нели Куцкова, бивш председател на Съюза на съдиите в България. Здравейте, госпожо Куцкова, радвам се, че отново ви виждам в нашия ефир, макар и отново от разстояние. Здравейте, аз в София вече съм пенсионер. Да, кажете ми, как посрещате първо тази позиция на съдийската колегия на Висшия съдебен съвет и разбира се, ще използваме вашата експертиза, за да анализираме още веднъж от една страна какво се случи, къде е проблема в правосъдната система, в менталитета на обществото и образование, култура, възпитание и разбира се това, което правят сега депутатите. В понеделник им е извънредното заседание, вчера беше правната комисия, нови законодателни промени, кръпки по наказателния кодекс, които отнасят и сериозни критики. Но първо, съдийската колегия със своята позиция. Какво мислите за тази позиция? Това е една премерена принципна позиция. Не мога да кажа нищо повече. Съгласна съм с това, че от една страна всички нормално човешки, а не само като юристи, подкрепяме този призив, нито една повече. Аз лично бих се подписала под този призив. Но от друга страна няма полза и за обществото. Не говоря за съдебната система. Тук ние ще си търпим упреците. Няма полза от нагнетяване на допълнително напрежение. Гневът на хората е съвсем справедлив и обоснован. Но ако всичко се стовари върху съда, това няма да е от полза за множеството жени, които продължават да бъдат насилвани по този начин и, за съжаление, сигурно в бъдеще ще продължават да бъдат насилвани. Въпросът е наистина, както вие го поставихте, в много области. Съдебната система, разбира се, има много тежки задяване. Друг е въпросът обаче, че съдът е на края на веригата. И за да се стигне до съда, много други неща са се случили преди това и много други причини има, както казахте, въпроси на менталитет, въпроси на чувствителност на обществото и на институциите, защото смея да твърдя, аз си го казвам като лична самокритика, че голяма част от институциите подхождаме формалистично към проблемите на хората и това е един от големите проблеми. Не искам да упреквам никоя друга институция по веригата, нито училището, нито родителите, но мисля, че всички си дължим един разговор на първо място сами със себе си. Какво ние допринесохме за това? Защото много е лесно, някакси това освобождава, ако имаш огризение на съвестта, това те освобождава чувството за вина, да стовариш вината само върху една или две институции, върху един или двама души. А е много важно всички да осъзнаем какъв е проблемът, а както виждаме, това не е единичен проблем. Не е само това злочесто момиче, ето слушаме, че и много други такива случаи има. Да, вълна от сигнали в момента има. Госпожо Куцкова, ако анализираме ситуацията, т.е. вие анализирате от гледна точка на правото, виждате ли някъде проблем по веригата в конкретния случай от Стара Загора? Знаете колко силен е обществения отзвук, какво възмущение се предизвика. Излезе и съдийския състав да даде своята констатация за взетото решение с аргументи. Бяха обвинени в последствие, че не може да се спазва изцяло буквата на закона. Къде е истината? Като пак правя оговорка, нито аз съм съдник, нито вие, да разсъждаваме над ситуацията и правото като разпоредби в тази държава. Още повече нито аз, нито вие сме чели делото. Точно така. Защото дяволът е в детайлите и абсолютно недопустимо само на база това, което е публично изнесено, да се правят юридически изводи и заключения. Както виждаме, вече изтече и допълнителна информация от протоколите за разпит и така нататък, които поставят нови въпроси.
Това е основно правило. Аз вече не съм съдия, т.е. за мен не важи тая забрана, но за съдиите е забранено да обсъждат актове на други съдии. Така че, но въпреки всичко, аз се чувствам обвързана, защото това правило е съвсем разумно. Ти не можеш да преценяваш работа на един съдия, освен ако си негова втора инстанция контролираща. Но можем много да си говорим по въпроса и много е важно да има координация между различните институции в държавата. Не всеки по-отделно да решава нещата. Очевидно, проблемът на насилието върху жени е неглижиран в държавата. А няма да соча виновници. Мисля, че всички сме виновни и всеки от нас трябва да си поеме неговата част от вината и да се опита да направи това, което е по силите му, това да не продължава. Ще се опитам по друг начин да ви задам въпроса. В никакъв случай не искам да ви поставям в ситуация да сочите с пръст и да се обвиняват ваши колеги. Не бих си го позволила спрямо вас. По-скоро, знаете и чухте със сигурност, в телевизионните студия се изредиха много ваши колеги в различна сфера на правото работещи. Аз ще цитирам адвокат Людмил Рангелов, който ми беше на гости в началото на седмицата. И той би думата по-скоро, като също беше умерен и не сочеше виновни, но каза, тук говорим за една немарливост и забавяне на действията, на мерките. Въпросът е кой по веригата евентуално изглежда сякаш да е забавил нещата и да е направил така, че да върже ръцете в една следваща стъпка. Защото моето усещане от и брифинга, който се даде от съдийския състав, беше, че с надлежните доказателства, които прокуратурата е предоставила на съдиите, те не са можели да вземат друго решение. Не знам дали обаче е така, пак казвам, защото не съм практикуващ юрист. Тук, и аз като юрист с стаж от 84-та година, не знам дали сте била родена тогава, също не мога да кажа такова нещо. Трябва да се погледне цялото дело, цялото досъдебно производство, полицейските протоколи и така нататък, тогава да се направи този извод. Сега можем само да гадаем, че не са изследвани всички версии, че е забавено назначаване на експертизи, ама това само можем да гадаем. Безотговорно е да ви кажа кой тук е бил немърлив, кой е бил забавен, дали всички по веригата. Някак си не следва да се изказваме толкова категорично и аз чето какво е казал колегата Рангелов, един опитен адвокат, той също евентуално предполага. Да. Има така мнение за това, че трябва да има уволнение, т.е. отстраняване от длъжност на ваши колеги от Стара Загора, конкретно към съдията, който е постановил това решение. Това крайни изказвания ли ви се струват? Ами, вижте, по принцип да бъде уволнен съдия за негов съдебен акт, това е недопустимо по закон, защото за съдебните актове по принцип е предвиден контрол от по-горните инстанции, освен ако актът е постановен в резултат на извършено друго престъпление, например корупционно. Така че тези призиви аз не виждам как биха могли да се реализират. Има и нещо друго. Има едно старо мъдро правило, че гневът е лош съветник. Да се поддадеш на гнева и да наложиш санкции, аз предполагам, че тази случка може би ще се отрази в бъдещата атестация на колегата от Стара Загора, която аз не познавам. Но да се призовава за уволнение недопустимо е не само в България. Това са основни стандарти на правораздаването, че съдия може да бъде отстранен само ако актът му е постановен в резултат на много груба небрежност или вършено престъпление. Добре. На финал сме на нашия разговор и да погледнем вече към това, което прие правната комисия единодушно. По-строги наказания за лека и средна телесна повреда. Без пробация, минимум 3 месеца затвор. Какво мислите вие за тези промени? Бързи ли са? По бързата писта ли са? Цитирам адвокат Силвия Петкова, която днес пък ни беше на гости. Има такива критики. Понятието интимна връзка също отнесе много критики за това колко трудно ще бъде доказуемо и как ще отвори едни вратички за злоупотреба с закона. Ами да почна отзад напред във връзка с злоупотребата на закона, защото още в първите години, когато беше прият
Закона за защита от домашно насилие, който е изключително важен закон, за да може веднага, когато има данни, че дадено лице е пострадало от домашно насилие, да му се издаде заповед за защита и така нататък. Вече аз лично съм виждала по време на бракоразводен процес, подава се оплакване, естествено органите веднага издават заповед за защита. Давам ви конкретен пример, това беше жената. Вече по-нататък се установи, че насилие не е имало, обаче тая заповед е представена по брачното дело, за да се покаже колко е лош мъжът и какъв е насилник. Разбира се, това са изключения. И злоупотребата с изключения не трябва нас да ни води, но не е изключено. Да. Много колеги специалисти се изказаха по новите изменения. Аз дори не знам какво ще е последното, което ще се приеме. И всички ще го видим. Факт е, че такова обтекаемо понятие като интимна връзка също може да доведе до някои затруднения в практиката, но това не означава, че не трябва да се регламентира. Наистина трябва да има, защото, както бяха казали вчера и колеги съдии, понякога съдът би искал да наложи защита, да предостави защита на жертвата, но ако тя не влиза в някои от описаните хипотези, няма право, то ще е противозаконно да издадеш такава заповед. Така че трябва да се мисли и хубаво е, че доста практици се изказаха, за да се съобрази и тяхното мнение. Да. А защо се отнася до завишаване на наказанията и за отмяната на пробацията? С дълги години криминологията доказва, че завишаването на наказанията само по себе си не води до намаляване на престъпления. Много други действия трябва да се предприемат, за да се намалят престъпленията. И ако ме питате мене, това злочесто момиче от Стара Загора, дано се възстанови милиото, може да помогне за това на много други жени да бъдат предотвратени за бъдеще подобни случаи, ако всички по веригата, като почнете от детската градина и стигнете до съда, си свършат работата и наблюдават с много по-голямо внимание и много повече човешка съпричастност в тези случаи. Да, а не формално само. Връщаме се в началото на нашия разговор за менталитета, образованието, семейството, културата и така. И още нещо само последно на финала. Омбудсманът Диана Ковачева също представи свои предложения за нови състави, отговарящи на определенията за изтезание, прощавайте, мъчение, унизително третиране. Това вече според вас може ли да се приеме като необходимата чиста монета, като поправка имам предвид, тъй като не чувам особено много, да не кажа никакви критики по отношение на създаването на тези състави вече? Ами вижте, той има и конвенция срещу изтезанията, което не е само в случай на, да речем, на военно време или за някакви полицейски преследвания, а изтезание и унижение може да съществува и в домашна обстановка. Мисля, че предложението на омбудсмана е много сериозно, но трябва да се обмисли. Защото сега каквито и изменения да се приемат спешно, това нито ще възстанови на Дебора здравето и психиката, нито ще веднага ще бъде някаква пречка за бъдещи посегателства върху безпомощни хора, не само жени и възрастни хора и всякакви. Да. Но трябва да се обърнем внимание. Благодаря ви, благодаря ви. От 68-ма година е бил нашия наказателен кодекс и от тогава доста пъти прекрояван. А някои ваши колеги казват, че има нужда от юристи, които да седнат и да го разпишат наново. Не знам на какво мнение сте вие по този въпрос. Имаме ли нужда от изцяло нов наказателен кодекс? Този разговор много давно се води и от една страна много има архаични норми в този кодекс. От друга страна обаче е натрупана дългогодишна практика точно по тези текстове и ако се прави един нов наказателен кодекс, това трябва да е много прецизно обмислено, като се съобрази всичко старо, което е вършало работа и изпусне това, което не върши работа. Това е дългогодишен труд, който трябва да го изключително компетентни хора да подходят към него. Аз пак казвам, само промяната в закона не може да доведе до положителни резултати, защото законът е инструмент, а много е важно кой го използва този инструмент, как го прилага. Благодаря ви, госпожо Куцкова, за този разговор. Нели Куцкова, бивш председател на Съюза на съдиите в България, в ефира на Твоя ден. Продължаваме с една реклама, уважаеми зрители.